Въпрос от Парламентарната група на Движението за права и свободи. Господин Анастасов ще завие. Слушаме ви, господин Анастасов. Уважаеми заместник министър-председатели, уважаема вицепремиер Бъчварова, въпросът ми е насочен към вас в ролята ви на вицепремиер по коалиционната политика и по-специално като председател на Съвета по развитие, който вие сами използвахте като управляващ или координационен орган за коалиционната ви политика. За съжаление, от сайта на Министерски съвет и от медиите като опозиция ние получаваме прекалено малко или почти никаква информация за работата на съвета, а той изпълнява много важни функции, които са интересни и за нас, като координация, мониторинг, контрол на разработването, изпълнение и отчитане на управленската програма, също координация, съответствие с стратегически документи и така нататък, и така нататък. Разбира се, в съответствие с правилата на парламентарния контрол, ви моля за съвсем кратък отговор, естествено в най-общ вид, да ни представите работата на съвета за изминалата година и по-важните решения, които той е взел. Благодаря ви. За отговор вицепремиера и министър на вътрешните работи госпожа Бъчварова. Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, аз мисля, че сега не мога да ви дам отчет за този. Не е това формата на блицконтрола. Това е вътрешно-коалиционен формат в Съвета за развитие, в който се събират ръководства на парламентарните групи и министрите. И това дава възможност, ако има проблеми между отделните коалиционни партньори по някои от политиките на правителство, да се решават в този формат. Три или четири пъти се е събирал този съвет. Внасени са различни предложения и са обсъждани, които след това са били приемани като решение на правителството. Към момента нямаме внесени предложения за такова заседание и очакваме тогава, когато бъде готов доклада за първата година от управлението, да бъде обсъден в този формат. Основна смисъла на този съвет е представителите на парламентарните групи от управляваща коалиция да внасят и отделните партии да внасят предложения за различни проекти. Имаме такива предложения от Патриотичния фронт, и от АБВ, и от Реформаторския блок, и от ГЕРБ по въпроси, по които да се търси общо съгласие. Мисля, че сме ограничили до минимум тези теми към този момент. Очакваме да приключат и разговорите по вътрешно-коалиционните отношения и евентуално подписване на декларация или анекс към него във връзка с съдебната реформа. Реплика. Все пак ви благодаря за отговора, заместник министър-председател Бъчварова. Явно аз съм останал с грешното впечатление, че работата на консултативните експертните съвети към Министерски съвет е публична, както е била и досега. Все пак, естествено, мен не ме интересува чисто вътрешно коалиционните отношения, съвсем конкретни планове за законодателни актове, всичко, което е описано, както вие сте описали като функции на органа. Ще се радвам дори в неформален вид да ни представите това всичко, което засяга публичното управление, а не вътре коалиционните отношения. Благодаря ви. Реплика, госпожо Бъчварова. Днес Министерски съвет прие законодателната програма за следващите 6 месеца. Тя е публичен документ. Мисля, че ще ви ориентира достатъчно добре.